Сега господин Кънев иска няколко думи да ви каже, пак в тази посока. Не, по финансирането аз предлагам да се върнем на тая тема, ние не бягаме от нея, защото стрици маймуни не се ловят. Лазаров ви каза, че Българската федерация по волейбол участва във всички уния форуми, на които участва Полската федерация по волейбол. Ние сме с 1 милион евро държавно финансиране, Полската е с 25 милиона евро. И ако все пак ги намерим някъде, ги биеме успех. Италианската федерация е с почти 20 милиона евро. Както виждате, участваме навсякъде наравно с тях. Но така или иначе, ние сме доволни все пак, че тая година има известно увеличение на финансирането. Що се касае до... Значи идеята да направим тая среща беше преди нова година да се видим, но тогава определено бяхме така под напрежението пред новогодишно, пред коледно и най-вече пред квалификационно. И мъжете и жените се справиха добре, това няма да се връщаме назад. За да приключим темата... Треньорите, тъй като кой където завърне, звъни и пита какво ще правите с плачия бунданса, ние те първо ще имаме разговори с тях и очакваме от тях програмите им до Олимпийските игри в Бразилия. Тоест, темата сега за никакви оставки место и пред нас. Зала Христо Ботев, една болна тема за нас. Вие видяхте все пак за една година, вие сте хората, които най-добре знаят какво се направи там. От една порутена зала, където какво ли не са играеш и какви не мероприятия се провеждаха, на този етап с една инвестиция над, мисля, че над 600 000, 700 000 лева, от много малка част ни е призната от търговско дружество стопанин на залата като инвестиция, стана все пак един така добър обект за волейбола. Ние много разчитаме на обещанието на министъра на спорта, че тя ще намери правилната юридическа форма, за да влезем в по-дългосрочен договор за ползване на залата, и то безвъзмездно или символично възмездно. Искам още един път да ви кажа, че тая година освен няколко добри неща, които се случиха, най-накрая си имаме едно изключително авторитетно ръководство на Национална волейболна лига, благодарение на хората до мен, Валю Митков и Румен Ненчев. И отново идеята беше да се видим, да се пожелаем успешна година. Спирам до тук. Живи здраве, да ви продължаваме нататък. За договора с АСИК не мога да ви говоря, аз не знам колко годишен е договор. Не съм в течение. А що се касае за помощник треньор, нека да дойде старши треньор, а тогава ще водим разговор. Не мога да ви говоря. Но това, което ние се стремим е така наречените щабове на двамата старши треньори, на мъжете и на жените, да преобладават, ако не изключително единствено само българи, поне българските треньори да имат да бъде решаваща роля. Така че ние използваме съвместната им работа с тези италиански специалисти, едновременно с това да могат и те да се реализират и да могат да почерпят от този опит, който имат италианските специалисти. Ние не можем вече да работим с чужди треньори. Стремежът е да налагаме български треньори и това е политиката, която ще следваме. И то в постепенно това трябва да го направим. Нали, без резки движения, разбира се. Нали, след като едно нещо върви до край, не трябва да се разбутва и разваля, но тенденцията е тази. Български треньори, български специалисти. Ето, виждате, върват обучението и на останалите треньори, провеждаме семинари, така че този процес е бавен, но трудно мисля, че това е правилната посока, в която трябва да вървим. Дорогами, господин Ненчев да вземе отношение по някои въпросите. Добър ден на всички. На национално ниво, очевидно, други неща в момента. Поред мен е част от нещата, с които започнахме да се занимаваме, вече намират своето решение.
За тях сме говорили, те са свързани най-вече с осигуряване на известно финансиране, с този ангажимент, който знаете, в рамките на 3 години. Решихме и въпроса с финансирането на Купата на България. Има още някои древни неща да се направят. Хубавото, че се работи в перспектива, имам предвид за период от поне за 3 години. И виждаме тук с господин Михов как със стъпките, които направихме начални в тази посока, се засилва интересът към волейбола. Той не че е бил малък, но очевидно е имало нужда от нещо, което допълнително да засили този процес и това е факт. Това от една страна, от друга страна това, което ни предстои да направим е, след разговори, които проведохме и срещи с отборите, най-вече от Суперлигата, са неща свързани с това да се даде по-добра легитимност на Национална волейболна лига, нещо, което в момента може би липсва. Идеята е да се ползва и чуш такъв опит за по-добра легитимация, по-добро описание на права и отговорности. Очевидно е необходима известна реорганизация. Това са нещата, които предстоят да се направят в скоро време, така че при започването на следващия сезон това всичко да е изчистено в някаква степен. И това ще помогне в значителна степен, защото като започнеш да навлизаш в дълбоки води, трябва да си добра подготовка. Така че това нещо работиме в момента. Екипа не е голям, общо взето ръце на пръстите на едната ръка, но се надявам, че това ще даде резултат и не е само цел. Ще се опитаме да бъдем и от помощ на федерацията, защото това, което се постига на международно ниво, започва от волейбола в България. Можем треньори от чужбина да привлечем, играчи от чужбина. Тоест, трябва да бъдат създадени тук, за да бъдат създадени, трябва да има условия за волейбол. Е това, което ще се опитаме да направим заедно с клубове, защото най-голяма е тяхната грижа, от наша страна също да си дадем условия да се прави волейбол, да е добър волейбол. Това, което може да е. Ако сме изчерпили въпросите... Има ли конкретни цели, които сте поставили пред Плачи, ако на нас е за световни първенства, като класиране или някакви други? Не, още не сме се срещали с тях след тези квалификации. И двамата заминаха веднага. Но очевидно ще водим разговори. Това поставянето на цели, според мен е това, което и към двата отбора можем. И то са достатъчно сериозни. Основания да поставим като цел е класирането в осмиците. Колкото по-напред, толкова по-добре, но и двата ни отбора имат потенциал да бъдат сред 8-те най-силни на световните първенства. Това е така нашата нагласа. В тази посока предполагам, че и самите старши треньори биха се съгласили с една такава цел. Иначе другото е вече само участие на световното първенство, ако не се класираме сред 8-те най-силни. Аз искам да напомня, че последното участие на жените на световното първенство 2002 година в Германия бяхме 8-ми. Седми ли?
Мисля, че 8 бяхме. Така. Това е са целите и ще ги споделиме с тренерските щабове. Столична община. Вижте, за зала Христо Ботев има един сложен момент. Те е в тъй наречения забранителен списък в активите на Търговско дружество Академика. И е много сложна самата процедура. Трябва първо да извадим с решение на парламента от забранителния списък, след което с решение на принципала да извадим от активите на Търговско дружество. И едва след това, като публична държавна собственост, се премине към процедура. Докато залата, която взе баскетбола, беше общинска собственост и просто само решение на общинския съвет е дадено. Вярвам и, че Министерството на спорта и министърката търсят правилния вариант, най-бързо и безболезнено, да имаме един дългосрочен договор. Това в края на края ще е целта. А само нещо да кажа, тъй като тук стана въпрос за чужденци. Ние в парламента, колкото и на пръв поглед да изглежда, че са дереми са карани, почипнати, примерно с Иван Чолаков, треньора на Тунджа Ямбол, баскетболиста, няколко пъти сме коментираме защо волейбола върви и защо баскетбола не е толкова. И той пряк текст да е казал, че голямата ни грешка на нас е привличането на второстепени и третостепени американски колежански състезатели, когато в една стартова петиция играят 4 или 3 човека, което ние като федерация не допуснахме в нашия волейбол. Това само като информация. Господин Николов. Аз благодаря за поканата, благодаря на журналистите, че са тук. Ще бъда кратък. Преди няколко дни така успех да помадрея и да видя истината, така почти цялата истина на българския спорт. И ще ви споделя, че това, което се прави в волейбол, в футбол, в тенис, е героизъм на база на нещетата, която се предлага на държавна стратегия в българския спорт. Всичко се касае и всичко се държи на треньори, на състезатели, на ръководство и всеки се спасява по единично. Няма стратегия в българската държава, направих си сериозни анализи за футбол и за волейбол, но ние ако стоим така и чакаме на припасъци, на подаяние, това, което каза господин Лазаров, аз за който го чух, че срещу 2 милиона Белгия, над Белгия има 6 милиона евро. Къде искаме ние? Какво искаме? От трето место, от четвърто, на база на какво? На залите? Предлагаме си един екип да минем другата седмица, аз ще ви водя всичките, по всички градове да видите къде имаме място за продукт. Ни отидох моя ден в Разлог, направихме най-скъпата реклама като LED система. Разходи над 3000 евро, за да създадем на предпоставки на рекламодателите. И всичко се прави в идея, с идеята да действително да направим нещо за волейбол, да помогнем финансово. Но без участието на държавата сме, може би още една година, две години, ако няма стратегия. И апелирам госпожа министъра на спорта, нека по-просто да говори към спортистите. Нека по-простичко да говори към хората, които да я разберат каква е стратегията в близките 3-5 години. Аз до сега не съм я разбрал. Не искам да критикувам. Много съм живял в този спорт. Много съм дал за този спорт като финанси. Но това ръководство. Ръководство на тениса, ръководство на другите спорти заслужават действително управление, което да има стратегия за българския спорт, не само да използват нашите състезатели за снимки и за пиар. Просто това е вече от 93-та година до сега. Едно и също слушам, проблеми с зала Христо Ботев, хвала им на това ръководство, че правят нещо и са направили нещо постоянно в България да е в шестицата. Не давам оценки, не съм тук за да адвокатствам, дошъл съм да помагам. Без никаква, не търся дивиденти, не търся реклама и така нататък. С господин Янчев, в самодействие с федерацията сме осигурили необходимото за тази година за финансиране съобразно рекламните права. Но това ви го казвам, нито вашата работа ще е красива да отразявате българския спорт, ако отидете в Станке Димитров да отразите един матч. Не го подценявайте. Нямаме. Колко тенис корт имаме, за да искаме от Григорий, от Пиронкова. Дайте да ги видим къде имам. В волейболните площата. И ние си мълчим и чакаме да сме станеме трети и четвърти. Извинявайте за емоционалността, но на 60 години вече тук бедна. Не могат да ме лъжат тези политици. Благодаря ви. Още един въпрос само за женския национален отбор. Възможно ли са още промени в щаба на Вандан с добавянето на други български треньори или треньорки? И можете ли да кажете, че на 100% той остава треньор на женския национален отбор?
да се види да разговаряме с тях. Естествено, че всичко е възможно. Така че, нека ги изслушаме и тях, да се кажат мнението, ние ще правим също нашето мнение. Видяхте на тази квалификация, доста топли имаше треньори. Въобще всичките помощници бяха от българи на тази квалификация, ако говорите за година. Това е линията, която ще следва. Вашето желание е той да оставим в Черноморието? Той, господин Кънев, ми каза. Ние няма в момента претенции към един или към другия. Но естествено, че за да говорим за един период, който е следващите две години, това е тема, която наистина е твърде сериозна и трябва заедно с тях да обсъдим неща. Да, това, което вие сигурно го знаете, но нека да го напомним пак, не само, че български треньори следят работата на Абонданса и на Плачи, но вие знаете, че ние имаме споразумение с спортната академия, организирахме семинар за треньори, който беше воден от Плачи, воден на техните възможности, техния опит, техните познания. Това нещо ще го правим и в бъдеще. Искам само две изречения да кажа за международното. Така, международните дела на федерацията, понеже и господин Янчев, и господин Кънев са на тази тема. Усилията ми са насочени не към привличане на чужди състезатели, които да участват в нашите отбори. Усилията ми са насочени към развитие на взаимоотношенията и позициите на българския волейбол и на представителят на българския волейбол във всички международни гремиуми, защото така възможностите за успехи са по-големи. Имам предвид участието на българския волейбол в Световната федерация, в Европейската конфедерация, в Балканската конфедерация. Имам предвид това, че особено внимание като ръководство на федерацията обръщаме и на развитието на двустранните отношения с други федерации и особено с водещите в световни и европейския волейбол федерации. Това ни дава възможност, вие сте наясно, да постигаме неща, които са много необходими за развитието на българския волейбол, за утвърждаването на нашите национални отбори, като домакинства, на квалификации, на първенства. Това ще продължи. Пак ви казвам, особено внимание обръщаме на двустранните отношения с големи опитни федерации, тъй като това може да ми бъде само отбора. Имам предвид италианска, имам предвид полска, имам предвид руска, имам предвид бразилска, там ще има и скоро време и новини. Имам предвид и даже и иранска, турска, в които се влагат много инвестиции, много средства за развитие на любими и боже боже. Така че в това отношение и през тази година, тъй като говорим за какво ще случва тази година, през тази година усилията на нашата федерация за развитието на тези отношения ще продължат и ще бъдат отворени. Аз искам да благодаря изказването на господин Митов. И тук след нас е председателя на парламентарната комисия. Сега говорим за нашите резултати в тези трудни времена, тези трудни условия, в които работим. Трябва да помислим, че наистина, ако отношението на база не се замери по-скорошно да се регламентират отношенията, наистина за следващата олимпиада, за следващата олимпиада ще говорим с много по-песимистичен тон. Защото сега на база на това, което създаваме в България, на тази база, която създаваме, която е трудна с плащане на найми, с поддържане и така нататък, сега пак създаваме състезатели, може врете, че вече се изчерпват силите, волята и желанието на ръководителите, на треньорите да работят при такива условия. И просто дали в лицето на господин Имамов искам това
подкрепа наистина да има целенасочена стратегия относно този грандиозен проблем. Само да допълня, госпожа Николова, когато загубихме, когато победихме холандците, холандският треньор казва, вярно, много тежко загубихме, обаче загубихме от топ отбор. Значи наистина ще е престъпление на цяла, не само на държавата, въобще на обществото, един топ отбор да допуснем да стигнат тия години, когато вече, както каза, на реверка ще страдаме. Може би не трябва да се направи чак кой знае колко много, но просто след като имаме един топ отбор, който ти го, и то го казваме не ние, холандският тренер ти го казва, много тежко загубихме, но загубихме от топ български отбор. Това казва всичко, значи може би трябва да се направи нещо. Има идеи в постъпили са предложения за промени в закона на второ четене, които са именно в тази насока. Даже моите идеи са още по-нататък. Не мисля, че в този си вид трябва да продължи да съществува национална спортна база. Има няколко обекта и няколко спорта, които заслужават сами да управляват материалната си база. Защо, примерно, цяла фестивал стои като паметник на глупостта, не е дадена на Българската федерация по лека атлетика, за да направи тя това, което вие направихте в зала Христовод. И защо в арена Армеец този месец не е имало нищо? За всеки ден, просто много лошо ме е това. Как да има, смъква три кожи. Точно заради това. Четири кожи, казва Царкостиш, на метри. Зала Верси има 290 събития за 365 дни. Нашата арена Армеец, които казва. Значи там трябва да се помисли действително и законодателно. Тук и господин Кънев на идеи, нещата. Нещата ще потръгнат в името на българския спорт.